Здравствуйте, друзья! Последния път нещата се сговнясаха турбояко. Заклевам се. Заклевам се. Двоен Хадулкен. Ако не сте виждали за какво става въпрос. Ивиен плюс А1. Казаха: ти може да живееш в България, може да живееш в ЕСА. Ме не, имаш нито интернет тук. Защото не беше в тази последователност. Първо бе интернета, след това Любауър. И най-тъпото от всичко това видях, че митачето ма хоснало. Но бе, много съжалявам, братле. И всички, дето са присъединили. Турбо Епик Фейл, нека да не сте свикнали вече от мен. Not cool. So not cool. What have you done for Osiris today? Какво се направил за Озирис? Топки! Сте 40 дефенс ли? Keep your blade sharp. Approach and be heard. Сега трябва да обиколя половината галактика, докато стигна до там, докъдето трябва да еда. Нищо. Аз ще мина през тия. Направихме едно минаваш през мен. Още е, че целият квест трябва да го пусна наново. Близо и на вас да ви има майката! Or maybe not. Ти ли си въпросното пиле? Оу! Конника без глава. Виждали ли сте? Ако не сте виждали, да ви го покажа. Уоу. Добре, айде. Айде ти да паднеш, защото ме досваш. Oh, shame. Where is Osiris?
Не трябваше да се засилвам това. Osiris and Sagira came to the forest to stop Panoptes, but they're not here. We are. No, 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 no! It's deleting us from the forest! I can't stop it! Panoptes! Face me! I'll block it for as long as I can. You must take down its defenses. Use the arc charge. I can give you a clear shot at its eye, Guardian. Тия ми изпяха, минаваш през мен и газа ма боли едновременно ли, бе?
Ah! Your time in the Infinite Forest ends now. The shields! We can't let Panoptes get away. Follow it. Добре. No, Panoptes! Your future only has one ending now. And give me back my ghost!
Vex's mind is destroyed, and the path to their dark future is gone with it. And in case you were wondering, our guardians were amazing. Our guardians? Huh. My guardian. Guardian thief. Osiris, it's been a very long time. Too long, I was going to say student, but... well, that word is too small for you now. I've had other teachers. Time. Pain. A guardian who makes a habit of the impossible, who I'm proud to call a friend. The world has changed. So has the city. You could come back with me. No, my place is here now. We stopped the Vex this time. And many equations lead to the same solution. If they were ever to find another... Besides, I predicted many things, but I never saw you. Now we have a future. The pathway to the forest will be open if you ever need to find me. Or if you want to talk. I'd like that. Great. Galaxy saved. Friends again. Our big hero over here. And by the way, you're welcome. Come, little light. We have infinite realities to explore. And all the time in the world. Минахме и тази кампания. Какво става, менче? Как е положението? За момента... Нека да имам проблем, често казано. Шутър, майна. Още не съм тръгнал с страйкове, с рейдове. Малък е още еквипмента, но страшно благодаря за предложението. Who knows? Може и да се възползвам някой ден. От. Има някакво квестче ли, бе? Ти да видиш. 2 страйк. Мех. Сега ще имам квеста. Какви глупости ще ме занимават? И след това към Марс за Warmind експаншена. За което ще имаме... I once heard the blessed Sagira say that Osiris does not regard his followers as worthy of his attention. I still can't believe you let Osiris return to the Infinite Forest without introducing me. I've studied all of Osiris's writings and written 5 works exploring his wisdom. Remind me again how many Osiris books you've written. Still, someone must record the signs. I have seen portents that direct my attention to the Infinite Forest. Go probe its mysteries, and I am sure Osiris will be pleased. Perhaps pleased enough to visit his most loyal servant. Да, бе, осън. Иначе да, много ме надъхват за ендгейма. Адски много ме надъхват. Да. 380, 387... абсурд да ги изиграя до утре. Смисъл, още не съм почнал Forsaken. Warmind ще ми отнеме поне 2 часа. Аз мога да отделя само 2 часа. От тия поне 2. След това чак до вечера. Така. Какво? Шлема ли тук члена е доброто? Да, бах тегата. Шлем, кой ти го да? Легендарен. Hold fast.
The Hold fast truth and carry a big awaits gun. you, Guardian. Не. Това е рeward, бе. Това е reward. Как ще ги купа? Аз не съм дигнал достатъчно. Един са ме бали лудите, че да... 380, 7 демидж си е 7 демидж. Да почупим малко нещата. Те. Деца века, не съм чак толкова богат, че да си позволя, че да купувам някакви такива работи. Плюс стават първите експанжени. Ноп. Сега едно да си купувам Wrath of the Lich King Gear с токени. Макар че има готин такъв. Сам заради душевната чекия да го носа бих си го взема, но... That's beside the point. Майтап да няма. Guardian, Ghost. I've obtained the coordinates to a Vex combat test within the forest, designed to study the fighting capabilities of the Fallen. They must be preparing an invasion. We've got this. The Vex can't study the Fallen if we delete them. If these readings are correct, the destination gateway is heavily protected. This simulation must be valuable. There's nothing the Vex value more than unique data. Как се насочих към Destiny. В интерес на истината, аз я бях купил от много отдавна Destiny-то. Все се названдисвах, ай сега ще я почвам. Докато ми тръгнаха последните пачове на Лола, които много ма саднаха, честно казано. Прехваления им нов рейд. Също така, част от хората си намериха хардкор или семи-хардкор рейджинг гилдии, нашата гилдия са доразпадна. Те така, все хубави работи. Това поне мога да си го цъкам синглплеер в по-голямата част. Това тук е. До момента, в който не решат да се съберат наново. Тогава actually мога да си левел на Монка до макс левел. Не помня имената на гилдиите, честно казано. Мога ги проверя, но... Чай, що па да не. Арест. Значи единият човек се е преместил в Балназар в Стардъст. Другия... Как му беше името това? Лъчинг. Нямаме. Другия се е преместил в Емерис, в Brothers in Arms. То в Емерис е по-хардкора. Аз гринда материали. Я реген. Само някой да не ми скочи отзад, защото ще ги изселя.
Да, живота е сурав и курав, ама какво се прави? Се лави. Стоя на страна от експлозиите. Да, знам, че го има това. Особено на този спек, който го играе. Не искам да го заносвам за такива дребни риби, честно казано. Защото поне по мое наблюдение много бавно зарежда и като ти сплюща само една такава дребна риба и ма хваща яд след това. Доста си ми кеф да ги налагам на регулар шамари. Които са доста силни, ще ми оба майката. Тъкно ще я кажа, това са ме убили, са какво направи? Пълен кеврач. Идвайте един пълен, няма проблеми. Аз затова понякога забравям да го ползвам ултимата. По-често ползвам гранатата. Тей. Люгейт излокът. Значи ето е тук, където е шума. Някой тук. Виж ултимата, обаче поне се струва да се ползва понякога. Падне нещо по-мощно от този скелт райфъл. Как ще го смена? Това поне има някакво подобие на Rapid Fire. Че имаше един скелт райфъл, дето беше здрав, ама стреляше веднъж в годината. Къде бе? Къде бе? Къде бе? Лайти тук. Принципно, да. О, да, пулс райфъл е много радва. Даже се чуя дали това не е пулс райфъл. Да, не, това е ауто райфъл, да съм го сложил. Да, и това върши работа, макар и срещу щитове. Възможно, мен признавам се, шотгана не ма кефи идеята да се наврат толкова близо, тъй като ме обхващат самоубийствени тенденции. Аз принципно съм си самоубиец. Добре. Ирвайте един пудин, като сте на един куршум. Аз не възразявам. Това ме връща горе, не ми трябва да съм горе. А, така. Да бе, сващам идеята е, че да идеш да изпразнеш пълнителя и да избягаш, обаче аз имам лек проблем с последната част. Стане ли up close and personal, нещата стават прекалено personal. Тъй, сега. Ево къде, какво съм се замислил? So, the Vex have moved on to experimentation with the Fallen. Is it too much to hope they'll destroy each other? Don't hope. We'll deal with them ourselves.
Абсолютно. Вместо да я почвам да бегам, бате, не мога да бегам, бате. Да има малумния клип, ама. Да. О, well. Step into the future. Дай го това бъдеще. They're not wasting any time, and neither should we. Ако съм се притесна. Те като решат да идват, ще дойдат. Стой, пиле. Добре. Това е момента, в който трябваше да мина close and personal. Дишай, аз черпа. There, those platforms. Това шлем. Добре. If it helps, try not to look down. Оу, чакай, че това тръгна да изчезва. Back to my top. Добре, че не се застоях малко повече, отколкото трябваше. Ще да е много голям цирк. И почвам да бегам. Чакай да видим патърна. Добре, патърна е елементарен. Като за шутър. Да, това е симулатор за развлечение на... и премахване на тенденциите за домашно насилие. Що си биш жената, като можеш да налагаш тия тук с шамари, да е много по-удовлетворяващо. Естествено в кръга на шегата, да? Ако не хареса домашното насилие. Оп, добре. Това ще изчезне сега. Майко мила, ако бях се продънил от тук, ще да се смея на себе си. А този сервитор да ни се прави много хитър. You're near the target. Do what you must to stop the Fallen. We know how to do that. Сега аз ли се въобразявам? Не. Просто трябва да се качим тук. Са диспълниш ли? Ако се диспълниш, те е тъжно. Това
Не трябваше да го правя така. Язък за граната. Нещо. Нещо ще я преживям тая граната. Excellent. Another reality path closed to the Vex. Told you they were good. Единственото, което не ми хареса, беше то, дето се появи точно като смятах да стрелям с граната. Щеше да е фокин при постера, тък му мятам гранатата. Някой ми се появя и каза: обичаш гранати? Вземи си тази твоята граната. Тъй. Така, внимателно, внимателно. Така. Си достатъчно умен, можеш да паднеш от 5 км и да не се самоубиеш. Или го пробва това в лола. Дайте хеви амо, майка ви. Добре, излезахме от това военно. Guardian, I've detected a single cabal within a simulation, carrying encrypted data between 2 points. The scientist in me would say the Vex are running a test. A continual loop to establish a benchmark dataset. To what end? I'm not sure. Sounds like we'd better find out what they're after. Айде резко, брат. The Vex are focusing a lot of processing power on this particular simulation. This is a big deal for them. If you can tell that, can't you terminate it from your end? Ever try to remotely control a machine on a perpetual feedback loop? You're the off switch. Go close it down. Така, стойте. Красота! Това дори се получи по-добре, отколкото предполагах. Пак малко заносване на граната, защото са... I believe I can fly. Misadventure. Funny way of saying you suck. Така като се правиш на интересен.
Левел дизайнерите на този експанжен просто много са харесали Warframe и Void. Ела пиле. Ах ти как пропусна. Hello there. Legion Bane ръкавици. Някое време ще трябва да отида при постмастера. Защото 100% имам нещо заебано. Интересно, бил съм демона. Нямаш проблем. Ще ръка, кой го гърми отзад това. В следващия момент се сетих. Някой да го гърми отзад, гърмат мен. Да, пичо, не мога да хедшотвам. Стой! Стой! Мама ти. Така. Искам да изпразням пълнителя, това е така. Знам, че е inefficient да ги гърма с Power Weapon по такъв начин, ама... Фак! Не успях да го целя как трябва. Майка ти да ева. Не, че има значение. Няма да взема кой знае колко много експириенс. Това упражнение. Мога да се самоубия брилянтно. Тия хедшоти, какво правят? И то ще мърва физиономията и той какво прави? Прекалено много демидж за удовлетворението да прибиеш кучето.
Ах, мама ти стара. Пак казвам, прекалено малко демидж не ме плашите. Сега може да... With everything they could be doing in the forest, why would the Vex choose to focus so much effort on a solitary cabal in a single simulation? It will depend on how important that one cabal is. What it carries may be critical to their ultimate plans. И сега гледаш гол или оня другия. Но преди да го видя, хеви ама. He's making a break for it. Let's drop him. Ах, майката стара. Now's our chance. Oh no, we're not done with you. Okay, let's see what's inside. Oh, this is code for what looks like a phage. Part technology, part biology, just like the Vex. Ето, за това се използва вече ултимата. Сега ще трябва да измисля как да се кача горе. Защото може би... Може и да не трябва да го убивам точно по този начин, по който го направи. Майка ти шева. It would have been too easy. Както и да е. Явно ще търсим добрите стари помощници, наречени стълби. Или просто място, откъдето мога да се заселя достатъчно много. Смятам го направя първо по тъпия начин. Оп, така. Bug in the system. Debug, cook, debug.
След като има хайв, явно е бък. But still. Не помня. 384. Втори скел трайфъл, бе! Бах ти педалите. Явно известно време ще го караме с скаут райфли. Идеално. Идеално. То е сингъл шот даже. Такъв. Detecting Vex and Hive signatures in the forest. Might be worth checking out. Просто ма кефи description. Look for trouble. Yes, бе. So, the Vex are simulating the Hive to test a new reality path. There's an opportunity there. Go cause trouble. The Vex don't handle unexpected input that well. Mess up the tests, give them nothing but garbage output. I like it. So, this is what it feels like when we're in total agreement. Weird. Чакай да видим след това, дето падна, че изобщо не му обърна внимание. Майк ти! Те да пускаш даунгрейд. Ето така става, като се засилиш на който трябва. Wasted one more time. Добре, хеви амо. Това е хубаво. Това, че се опитах да се самоубия, но да, хубаво.
Jebby Wake, where's the hive, bitch? Бил някой хръпнати копелен са ги погърнат тях малко. Okay, not good, not good, not good. Okay, good. What? Това са майка виде. Това са глупавите демони, за това не са умрели. Нищо. Проблем. Айде, unexpected тип от commencing.
Макар че ако вземе, че ми даде нещо с малко по-голям rate of fire и малко по-голям пълнител, изобщо няма да се сърда. The Hive constantly adapt and evolve, generating new mutations as naturally as we breathe. The Vex know this, and seek to catalog and exploit these mutations in real time. So hey, it'd be great if you could smash the simulation before the Vex can learn anything of value. Да направим. Чупим. Let's introduce an uncontrolled variable and destroy their precious simulation. Here they come. Let's put some fear into them. Те са направо с кораба ли идва, да е? Аре, слабаци. Макар че факта, че аз съм огрухан, не означава, че те са слаби. Значи просто, че съм огрухан. Too many Hive. They're breaking my link to the Vex data stream. Security barriers back up. Let's rip into another Cyclops and get a new arc charge. Това не беше хубаво. Това беше тъпо, мама му стара. Не се притеснете за ваша име шамария, това е тези да направихте, мама ви да е глупава. Стой тук. That's one sector down. Let's see if we can stick it out. The more corrupted data we feed the Vex, the better. Looks like they want to go another round. Knock 'em dead. Да бе, пускат най-то не е забавно. Too many Hive. They're breaking my link to the Vex data stream. They returned power to the barrier. Let's find a Cyclops.
Липсата на фул ауто оръжие е фрустрираща. The forest can generate so many hive. It might as well be their homeworld. We've thought about that. Have you simulated the hive homeworld? Didn't go well. Това просто пак е на Onslaught. Ще го играем така? Няма. Shit. Excellent. Chaos, sown in the infinite forest. Chaos in the data gathered by the Vex. You weren't with our mutual friend as long as I was. Turns out chaos isn't that rare for them. Next. Oh. Макар че, знаеш колко по-бързо ще ми е да направя ето е така. Hello, Kitty Kitty. I have heard the booming echo of Osiris's words in a way no one else has. I bet there's nobody here. I feel like I should give you a name now. Something for the Osiris historians. The Chosen? The one who found Osiris? The one Ikora sent to do her job for her? We each find our own path. Mine is to be a storehouse of Osiris's wisdom, knowledge, and legends. Yours is... Give me a minute. I'll think of it. You have done some works in Osiris's name. Victories he would value, even
reward, I should know. I know him better than anyone. So we continue to push forward. Do what must be done, even if the great Osiris will never know it was me. I mean, you. You will not. We each find our own path. Mine is to be a storehouse of Osiris's wisdom, knowledge, and legends. Yours is... Give me a minute. I'll think of it. You have done some works in Osiris's name. Victories he would value, even reward. I should know. I know him better than anyone. So we continue to push forward. Do what must be done, even if the great Osiris will never know it was me. I mean, you. Aim true, Guardian. Може би later on. Life is a delicate thing, Guardian. Hope, faith, love. In an instant, they're gone. Everything you've sworn to protect is lost. And all you're left with is silence and shadow, and the knowledge that you should have done more. Could we have defeated Gaul if the Traveler hadn't awakened? And what of the next threat? Or the next? What then? The Traveler is awake, and the age of legends is upon us. In the shadow of the light, our universe is a beautiful, terrible place. Where I once saw miracles, now I see monsters. Someone has to. We have to. That's what a Guardian does. Guardians aren't supposed to investigate their past. That's the rule. But I'm not good with rules. Not when there's this much at stake. The Clovis Bray tech in that building allowed us to colonize the system during the Golden Age. They, sought to create peace for all humanity. Which is ironic, because they also built Rasputin, the single most powerful weapon in the solar system. Either way, it's all been entombed on Mars since the collapse, along with something far more terrifying.
И да почнем търсенето на Разпутин сега. Mars, the first place where humanity encountered the Traveler. Home to the Clovis Bray Research Facility and lost wonders of the Golden Age. The ice caps have kept those wonders hidden for hundreds of years. But the return of the Traveler's light has sounded an alarm heard throughout the system, and perhaps beyond. The Red War is over, but Gaul's forces, what remains of them, have been scavenging during their retreat. And now that warsats are falling out of orbit near Mars, the Cabal are headed there too. I'll plot a landing course. That's the private Vanguard channel. Mayday, do you copy? Vanguard access code 030. Get away from my ghost, you frozen. Guardian requesting backup. I repeat, I need backup down here. This frequency is reserved for official Vanguard business. So look, whoever this is... That's cute. You've got one of the uptight ghosts. Uptight? I'm uploading coordinates to a safe landing zone. Please hurry. All right, but you're going to owe us for this one. I wouldn't have called you down here unless it was absolutely critical. The most dangerous weapon in this system is on this planet. And an entire army of Hive is trying to destroy it. I need your help. We've touched down on the surface of Mars, Guardian. What's your status? Are you safe? For now, but there's a whole lot of not safe between us and the Clovis Spray facility, which is where we need to be. What's so important there? Warsats, like the one that almost hit you on approach, have been dropping out of the sky since I got here. Which usually means only one thing. Rasputin. The greatest weapon of the Golden Age you were talking about. But that's impossible. Nothing is impossible where Rasputin is concerned. Meet me at the facility. Que nous vimos. I've never seen Hive like this before. As far as I know, they don't exist anywhere but here.
Дай нормално оръжие, мамка ти. Гледай. Как му карат да правя мизери. I think it might be time to call in help from the Vanguard. Not a great idea. Zavala won't be happy about us digging around Bray. He wants the past to stay buried. But we need to get in there to find out what's going on with Rasputin. Иронично. What was that? Голямо, лошо. Нещо, което трябва да се погърмява. Мама ти е стара. Лепа се. Добре, да речем, че Скелт Райфъл си има някои предимства. Някой Скелт Райфъл. Ама... Still not my type of gun. Уоу! Пах ти картечницата да товари то. Ти го тежка си. Ще ме кара да... Толкова се опита да ме накара да си изхъба улита ли, бе?
Shit. Fuck. Аз ти казах, че като тръгна да влезам от кола съм пърсанал, влезам брутално. И съм с малката бариера, която е по-лошото. Както да е. Сега ще ги оправим тя. Не успяха да ме убият, явно част от инстинкта за самосъхранение все още работи. Умре мама ти стара. Бах ти. Guardian, you still with me? We're clear. Where to next? We found a Golden Age research facility buried inside a glacier. Where do you think? Meet me at the entrance to Clovis Bray. Добре. Power Weapon 405 и познай. Actually good. Okay. Те не стават за никакъв ход. Виж обаче тя стават. Hey, you made it. Actually, yes. We did. Well, there were a lot of them. But you did great. Come on, let's see what's hiding in here. Besides hordes and hordes of frozen hive, I mean. Нищо обаче не чувства, че част от графичните настройки му са сгумнясали. Видях повече ръбчета, отколкото трябваше. Да, Три и половина трябва да тръгвам за фитнеса. След това на работа. Събра. Така, сега. Open settings. Ми още е добре, не знам, що ги видях тия ръбове. You two clear a path while I try to find a way into Clovis Bray. We've encountered war mines before, but Ikora said Rasputin was trapped on Earth. Rasputin is capable of operating across multiple systems simultaneously. So all those times the Vanguard was trying to talk to him in the Cosmodrome. They were engaging fragments of Rasputin left behind after the collapse. But his core mind was always here. Юто си. Не, червени пендекици. Гледай го откъде се опита, ама гръмне, бе.
мързи постоянно да слизам, да гърма и просто пак да се кепшам. Бейсика, който е смешен. Дето има един муабет по-добре да слезна и да бутам понякога. Сега, така ли ще кажеш? Я свали този щит. Бием кучето. И мятам играта, защото може. Добре. Верно ли е резистно? Така е мизерно. Resist this. Майките стара. I'm here. I'm really here. I can't believe it. Clovis Bray. I'm home. The main access is encrypted. Good thing I know a few tricks. At least that seems to run in the family. Personnel identified Dr. Anastasia Bray. Welcome to the Clovis Bray Research Facility, the fabled cradle of invention on Mars. You are part of an important moment in history. Together, we will strive to reach beyond the stars. Remember, you are Clovis Bray. And we're in business. Тя докато се штрака, ни влизаме. Looks like Rasputin's core is housed in a separate structure. Hope you're up for a little exploring. This facility is massive. The Brays dream big. I don't know much about my family, but I know that. I'm picking up a lot of hive activity. They're swarming the core. On it. Let me try to access the security systems. Спокойно, security системата е тук. Упс.
Добре, че не отсек. Те ще ме я. Добре, то и за... Какво си мисли, че ще стане? Не стрели. Че ще дойде още един уизър. Съгласен съм. Униците ти не могат да свършат, ако не ги ползваш. What's the status on the security systems? I'm working on it. Hang in there. Както казах, Джаби лайк, ние сме security системи. We have a big problem. Come on, Rasputin. Give me something here. It's the Valkyrie. Rasputin's weapon. I think he heard us. Ага, override frequency. Alright. Това да не ми гръмне в ръцете само. Но е красиво. И смятам да го абьозвам. Както... ще го абьозвам докато го има. Като го няма, абьозвам някому кура. Като го няма, има шамари. Айде, падни. Anna, the door's unlocked. Did you? It wasn't me. Maybe he's inviting us inside. Maybe this is where questions finally turn into answers.
Hello, Guardian. Oh, Shanks. What do you think you're doing? Do you have any idea how dangerous this thing is? What were you trying to do to Rasputin? Rasputin is Vanguard business, Anastasia, not yours. You do not belong here. I beg your pardon? You belonged in the city. But instead of standing by your brothers and sisters when Gaul came for us, you were here, doing what you always do. What you were never supposed to do. I did what I believed to be right. I came here to protect humanity. Isn't that what Guardians are supposed to do? This is a war of many fronts. And there's more than one way to fight it, Zavala. Look. You tried to shield the entire world. But you can't. There's got to be a better way. And you think Rasputin is the answer? It's gone silent. It's a broken weapon. Too dangerous to be left alone and too unpredictable to wield. That might be true. Or maybe he has nothing to say. Maybe. Just maybe. We never bothered to ask him what he wanted. I don't have time to go through this with you again. You had no right. I have every right. You don't understand the connection I share with Rasputin. Here, let me show you. Okay. We should really figure out exactly what's doing that. I can tell you. Rasputin was not the only thing to awaken on Mars. Big hive incoming. Интернета не ми е спрял още. I thought we were done for. And then Rasputin. I didn't know if he would answer. I mean, I hoped he would, but you never know with him. That javelin, though? Wow, that's one hell of a confirmation. But the real problem is Xol. The Hive became what they are today by making dark pacts with worm gods. Xol is one of those gods. I've been talking to Zavala, and he has an idea. Something that Xol won't be able to resist. Problem is, that something is in the EDZ and everyone wants it. Може един скаут райфъл.
Rasputin logged a substantial amount of Guardian traffic at some place on Earth called the Weep. The strange part is, not a lot of bullets were fired. Ето вече се ползва с паро, защото иначе е много голямо обикаляне. Естествено, че ме фейзваш. We need something to draw out Zol. Something worth feeding on. I'm not sure I want to know what a monster god feeds on. Power. And we've intercepted Red Legion transmissions about a new fragment of the Traveler that splittered off during Gaul's assault. Zol won't be able to resist its light. It's the Taken. They're jamming me. The Taken? Are they after the fragment? It doesn't matter. Clear them out. Давай или... Тъкмо ще да кажа, че пропуснах. Как се измъкнах на нос от повече живот? Ако не е друго, поне откривам някакъв лост сектор. В крайна сметка ги слага и на картата. Това е cool. Това е actually useful. За момента, в който почна да ги търса. Трябва се.
Стара, спре да гърмиш с тия картечници, бе. Ей! То Darkness не ми хареса. Да, то хубаво, ама... Баш такива мелета не е много дълъвера, според мен. Да се влиза на нож. Не, че ми е неприятно, да ни кажа... Но ми е приятно, ама... Харабя ли? Това издържа. Ти е баш ли си? Схабих си целият патрон, да, за това ли, бе? Are you fucking kidding me? След като приключа тази мисия, отивам при постмастера във фермата и искрено се надявам да има някакъв нормален предмет, който да е останал забравен там. 405. О, thank fucking god. И гледаш още на скаут райфъл. Мама ти стара! You've got to be kidding me. Тъй. Grenade kills, Grenade energy. До тук добре. Sentinel shield. Да, shield throw. Можем да мятаме два щита. И като цяло Grenade kills, Grenade energy. С тази пътека, дет сме избрали. Тоест, make sure да оцелва с гранатите, защото иначе... така вече сме в играта. ПВП-то не е лоша идея. Закупуване, в смисъл... Кефи му или не, чак от Forsaken Bullcrap-а може да трябва да се купува. Тия са достатъчно здрави, че да... И ако не друго... I've got a lock. The fragment is nearby, but the readings are inconsistent with other pieces of the Traveler. Ако не друго, поне тия вече парат с един пълнител, а не с два. Zavala, assuming this fragment bait plan works, how do you expect to take down Zol without Rasputin? I won't have this discussion again. I can tell you without a doubt, Rasputin is the only way to stop Zol. We need the Valkyrie. We've won against impossible odds before, without Rasputin. То контент съм го стигнал след кампаниите. Това са само кампании, да съм направил 2-3 лост сектора. Просто Forsaken явно дига Initial Level гейна. И затова се получава това. Затова се получава това discrepancy, ама гони... Да. Ама гони синдрома на Лола.
More item level. More item level. More item level. $407 съм, не съм стигнал още 420. Give it time. Сега се крие. The Taken have projected some kind of shield around the fragment. I don't think we can get through. There might still be a warsat left in Earth's orbit. Let me see if I can adjust its trajectory. We've got incoming. Stay where you are. I'm using your position to lock on with the warsat. Understood. О. Газа ме боли. Боли ме газа. Това се казва тактическо отстъпление. Къде изчезна Уизърда, бе? Ева. Не знам трус ли си пълн ли си, но ме издразни. Тази граната не успях да я прицеля толкова добре, че да речаржне immediately. Добре, явно тук ще е добре да се използва. Ето е това. At least once.
Вие сте му давали щит на тая. Яш. Warsat armed and in position. Requesting orbital support. Anna, how did you get it to fire? I asked him. Rasputin was created to help humanity. He listens to me. This time, the war mind listened. But are you ready to shoulder the burden the day it doesn't? Guardian, secure the piece of the Traveler and get back to Mars. It is time to go to war with a god. Да бе, най-класическия генфайт. Особено то, в който носиш нож по време на престрелка. Или може би гранати. $340. Добре. Съвсем малко са. 67 съм го отгронал. Да ще падне ли нещо нормално. Но, за мое съжаление, това е 3 часа. За мое съжаление ще трябва да паля гуминетките. Защото да. Защото life is life. Но за сметка на това мога да стигна до знамето, ако не е друго. Което, защото е много далеч. Бахте тега. Просто страхотно. Просто страхотно. То знамето на пешка разстояние от ландинг поинта Харабия. Аз съм се закахарил. Изглежда добре. Аха. Мен годох тогава. Мога да измисля по този начин. Хендкенън никога по възможност.
Сравнително много ресурс. Mobility. Movement Speed, Maximum Jump Height. Resilience в газа. Weird Warmind pillar, swarm of angry hive. Looks like fun. Let's mix it up. И те така. За съжаление, храбя, трябва да се ориентираме, защото да. Кофтено понеделник. Всички много обичаме понеделниците. С малко късмет деня няма да е много предсакан. И ще успея да затворя сергията някъде към полунощ. Ако успея да го направя това, фъна продължава. Рекламата на Tuborg, The Fun Starts Here. Ако не стане, утре сутрин към 9-10 часа ще да се започва. Да, драго ми беше. Благодаря на всички за присъствието. Peace the fuck out.